Hear или listen. Правилна употреба. Към този урок съм ви приготвила безплатен PDF файл, който съдържа информацията от урока, упражнения и тяхната проверка. Опътване как да получите документа има в описанието на видеото. Имайте предвид, че линка е валиден само 7 дни от датата на публикуване на урока в YouTube. Ако искате да получавате файловете на време и да не пропускате урок, абонирайте се за канала. Ще се радвам, ако моите видеа са ви полезни и ви помагат. И така, най-напред ще разгледаме глагола hear. Hear означава чувам. По принцип, глаголът hear се използва, когато долавяме шумове и звуци, без да полагаме усилия за това. Ние не се съсредоточаваме специално, за да ги чуем. Примери. I hear a strange noise upstairs. Чувам странен шум на горния етаж. Do you hear how lovely the birds are singing today? Чуваш ли колко хубаво пеят птиците днес? I can't hear you. The music is too loud. Не те чувам или не мога да те чуя. Музиката е твърде силна. Hear out. Изслушвам. Това е фразови глагол, който означава да изслушаш някого, да чуеш всичко, което иска да ти каже. I would like you to hear out my point of view. Бих искала да изслушаш моята гледна точка. Stop working for a minute and hear me out. Спри да работиш за минута и ме изслушай. Друг интересен глагол е overhear. Дочувам, подслушвам. Но този глагол се използва, когато неволно, случайно, без да искаме сме дочули нечий разговор или някаква информация, без говорещия да разбере за това. Примери. I overheard that the house on the corner has new owners. Дочух, че къщата на ъгъла има нови собственици. She accidentally overheard their conversation. Тя случайно дочу разговора им. We didn't want someone to overhear us, and that's why we went to talk in the garden. Не искахме някой да дочуе разговора ни и затова отидохме да поговорим в градината. Listen. Слушам. При употребата на listen става дума за съзнателно действие, т.е. умишлено съсредоточаваме вниманието си, слуха си, за да изслушаме нещо или някого. Примери. He usually listens to the local radio while driving. Той обикновено слуша местното радио, докато шофира. Listen to me very carefully. Слушай ме много внимателно. Listen to this. According to the weather forecast, a huge snowstorm is expected during the weekend. Слушай, според прогнозата за времето се очаква голяма снежна буря през уикенда. Listen up. Слушайте. Чуйте. Фразови глагол, който се използва, когато искаме да кажем нещо на много хора. Когато целим да привлечем вниманието на група хора, за да ни изслушат. Примери. Listen up everyone. I have important news. Слушайте всички. Имам важни новини. Listen up everybody. There's only 1 minute left until the new year. Слушайте всички. Има само 1 минута до новата година. Eavesdrop. Eavesdrop. Подслушвам. В този случай обаче подслушването е умишлено и напълно съзнателно. И отново без знанието на говорещия. Примери. I saw him eavesdropping on your conversation.
Видял го да подслушва разговора ви. I can't believe she was hiding behind the door to eavesdrop on your conversation. Не мога да повярвам, че тя се криеше зад вратата, за да подслушва разговора ти. Lend an ear. Да изслушаш някого с внимание. Това е идиоматичен израз, който означава, че фразата не се превежда буквално. Смисълът е, изричайки израза, да помолиш за нечие внимание, за да изкажеш мисълта си. Пример. Friends, Romans, countrymen, lend me your ears. Приятели, римляни, сънародници, чуйте ме. И последната точка от днешния урок е всъщност самото сравнение между hear и listen. Всъщност, най-лесно може да се ориентираме кога да използваме едното или другото според това кога казваме чувам или слушам на български език. Примери. Have you heard the news? Чули новините? No. I'm listening to the news right now. В момента слушам новините. Did you hear that a thunderstorm is coming? Чули, че идва грамотевична буря? Have you ever listened to Michael Jackson's hit album Thriller? Слушал ли си някога хитовия албум на Michael Jackson Thriller? It's so noisy in here. I can't hear you. I'll call you later. Много е шумно тук. Не мога да те чуя. Ще ти се обадя по-късно. Listen to me very carefully. Слушай ме много внимателно. You hear, but you don't listen. Ти чуваш, но не слушаш. С други думи, ти чуваш, т.е. слуховият ти апарат улавя, възприема звуците, говора, но не се вслушаш в изреченото. То не минава през ума ти, не го осмисляш. Мисля, че този пример не точно показва разликата между hear и listen. А именно, че първият глагол говори за нормалното, естественото улавяне на шумове, звуци и говор чрез слуховия ни апарат, докато с втория, listen, си има предвид съзнателното и целенасочено слушане на шум, звук, говор.